На 1 ноември не гърмят пиратки, не се правят трапези, но духът на България става на крака, защото това е денят на хората, които събудиха нацията със слово и светлина. Свети Кирил и Свети Методий, Пайсий Хилендарски, Сафроний Врачански, Васил Априлов, Неофит Рилски, Георги Раковски, Христо Ботев, Васил Левски и хиляди други учители, книжовници, монаси, революционери. Те не чакаха да им стане по-лесно, а направиха България достойна. Будителят не вика, той шепне, с книга, с вяра, с пример. Той събужда не телата, а умовете. И ни напомня, без корен няма дърво, без минало няма бъдеще. А ти кого събуждаш със себе си? На 1 ноември нека си спомним, че будител не е само онзи в книгите, а всеки, който отказва да живее в мрак. Честит празник на всички, които пазят светлината жива.